Богомолците изминават 4-километровото разстояние пеша и се надпреварват да участват в носенето на чудотворната икона. Тази година оригиналът ѝ остана в храма, а нашествието беше понесено нейно копие. Със сигурност вие знаете, че и това копие е чудотворна икона. Ще отидем с иконата на Света Богородица към местността на речна Кловията. След това ще извършим света литургия, което е смисъла, центъра на нашия живот, на живота на православните християни. И това е, всъщност, по този начин участваме още веднъж и още веднъж в радостта на Възкресението. Винаги на втория ден от Великден копия на чудотворната икона се изнася от манастира и на ръце се носи до местността Кловията, където през 17 век е открита от две овчарчета. Легендата разказва, че тя е била скрита високо в скалите по време на турското робство, когато манастирът е бил пожарен. Вярва се, че на втория ден от Великден силата на чудотворната икона е най-голяма. Затова хората идват тук с различни желания. Мисля, че наистина има истина в това нещо. Ако няма истина, ние няма да сме тук. Виждате колко много хора дойдоха. Всички българи да са живи и здрави. Господ здраве да им дава. За това сме тук, защото сме болни хора. Надявам се, всичко се сбъдва. Това свят всичко става. Аз се идвам всяка година тук на този празник и го уважавам. Просто съм българин. В Бачковската света обител бяха раздадени 5000 червени яйца и 2000 козунака.